Здравейте, вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Първият редовен полет на България от Лондон до София ще излети утре, 24 декември от 17 часа от летище Хитроу. С това България възобновява полетите от Обединеното кралство и Северна Ирландия. Пристигащите пътници оттам ще бъдат изследвани за антигенни тестове и ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. От 1 януари ще се изисква утре отрицателен PCR тест, направен 72 часа преди пристигнато. Ще разберете след малко и още как ще се пътува из Европа по празниците. Ще говорим и какво е завещанието на 2020 година за Близкия изток с коментар на колегата Мохамед Халаф. Започваме с другите водещи новини от деня. Нов закон в Русия ще гарантира пожизнен имунитет на бившите президенти. Владимир Путин подписа закона, според който и в края на мандата си президентите ще имат пожизнено място в горната камара на парламента. Това ги освобождава от съдебна отговорност и бивши държавни глави няма да могат да бъдат задържани, разпитвани, претърсвани или привлечени към административна и наказателна отговорност. До сега това беше възможно, ако Държавната дума обвини бивш президент в държавна измяна или друго тежко престъпление. Френският президент Емануел Макрон изрази съболезнования във връзка с убийството на трима жандармеристи, отзовали се на сигнал за домашно насилие. Трагедията се е разиграла в Сен-Жюст в централна Франция. Жена повикала представителите на реда, но когато те дошли, мъжът ѝ открил огън по тях. Нападателят подпалил дома си. Възможно е да има психични проблеми. Руски миротворци продължават да разминират районите северно от главния град на Нагорни Карабах, Степанакерт. Военните инженери са разминирали около 260 хектара земя, 100 км пътища, 434 сгради и са открили и неутрализирали 8600 експлозива. Руските миротворци бяха разположени в Нагорни Карабах като част от мирното споразумение от 9 ноември, подписано от президента на Русия Владимир Путин, премиера на Армения Никол Пашинян и президента на Азербайджан Илхам Алиев. Ваксините на Pfizer и BioNTech вече потеглиха от белгийския град Пюрс към държави от Европейския съюз. В Белгия, както и в много други държави, ваксинацията започва на 27 декември. Каква е организацията в страната, седалище за повечето европейски институции, ще ни каже сега Десислава Апостолова. Здравейте, Деси. Как започна дистрибуцията на ваксини? Има ли приоритетни дестинации? Има ли трудности, като знаем какво се случва по пътищата на Европа? Здравейте, Жени. Приоритетни дестинации за първите ваксини на Pfizer и BioNTech няма. Всъщност целта е те да пристигнат, макар и символични, първите количества да пристигнат във всички държави, членки на Европейския съюз и в понеделник всички заедно да започнат вакцинацията. Това е посланието на Брюксел, както държавите успяха да останат едини по време на пандемията и все пак да няма разногласия между тях. Така и сега с този символичен начален жест на начало на вакцинацията да покажат или да дадат своето послание, че започват да се справят с тази пандемия. Какво става точно с ваксините? Те са опаковани в големи, специално изработени за това хладилни кутии, в които могат да се поберат до 5000 дози. Тези кутии са снабдени и с специални устройства, по които може да се следи да не се нарушава хладилната студената верига. Знаете, това е много важно за тези ваксини, които трябва да се съхраняват до минус 70 градуса по време на транспортирането. След това те поемат към всички държави членки. Тук в Белгия те поемат към няколко големи болници в цялата страна, където също има създадени специални помещения. И от тези помещения в понеделник те ще бъдат пък транспортирани към старческите домове. Всъщност възрастните хора в много държави са тези, които ще бъдат първите вакцинирани. Вчера Белгия избра и първия човек, който ще бъде вакциниран тук. Това е 96 годишен обитател на един старчески дом, именно в Пюрс, където се произвеждат ваксините. Така че ваксините поеха по този път, по своя път към всички държави и сега предстои началото на процеса на вакциниране. Един интересен нюанс, който дойде именно от Белгия, един политик преди
дни публикува цената на доза ваксина по време на дебата за бългийския бюджет и това предизвика недоволство от производителя. Затихна ли този скандал или тепърва ще се говори за цените и доставчиците? В случая този случай беше определен като скандал по-скоро, защото този бългийски политик наруши клаузата за конфиденциалност, която фармацевтичните компании бяха подписали с Европейската комисия. Всъщност това постави в неловко положение самата Еврокомисия, която договаряше от името на всички държави членки ваксините с фармацевтичните компании. Това би повлияло в бъдеще на бъдещи преговори с други компании. Знаете, цените при фармацевтичните компании винаги са чувствителна тема и за да няма дебати за това дали са скъпи или евтини ваксините, едно от условието въобще да има договори с тях беше цените да останат конфиденциални. В случая за крайните потребители, за нас като крайни потребители, това не е толкова важно, защото повечето държави членки, включително България, обявиха, че ваксините ще бъдат безплатни за нас, за хората. Но така или иначе останаха въпроси като това, защо цените на различните компании са толкова различни и варират някои от 2 до 18 евро, например. Нищо не е безплатно, ако идва от държавния бюджет, обаче, както знаем, тъй като това са нашите данъци, така че всички въпроси, които задаваме, са резонни. Но все пак добра е новина, че тръгват вече безпрепятствено към нуждаещите се тези ваксини. Благодаря за твоето включване. Агенциите и днес съобщаваха за хиляди сърдити шофьори на товарни автомобили, които са стигнали до разправи с полицията в британския пристанищен град Довър, настоявайки да прекусят границата и влязат във Франция. От днес обаче отпадат повече от ограниченията за пътуване към Великобритания. Вижте подробностите. Трафикът по въздух, вода и под Ла-Манша между Великобритания и Франция официално беше възобновен в 9 часа българско време. Освен за превозвачите, новината беше предколеден подарък и за френските граждани, блокирани във Великобритания, както и за британците, които живеят във Франция. За тях също ще важи условието да представят отрицателен тест, за да могат да пътуват. Тестовете ще се правят и от френска, и от британска страна, а резултатите са готови за около 30 минути. С френските ни колеги постигнахме споразумение границите да бъдат отворени. Всеки, който напуска страната, ще трябва да представи отрицателен тест, направен в рамките на не повече от 72 часа. Отварянето на границата всъщност означава, че френските граждани ще могат да се прибърат по домовете си, защото британците така или иначе нямат право да пътуват, освен в крайен случай. Преди Лондон и Париж да се споразумеят за отпадане на блокадата, големи търговски вериги предупредиха, че ако трафикът на товарните автомобили не бъде възобновен, британците рискуват да посрещнат празниците с дефицит на стоки. Очаквано, това доведе до паническо пазаруване. Не знаем дали утре ще открием стоките, от които се нуждаем. Така беше и когато стана Брекзит. Повече от 50 държави в и извън Европейския съюз все още не са отменили забраните си за пътуване от и до Великобритания. Европейската комисия призова страните членки да премахнат забраната, но подчерта, че пътуванията с цел туризъм трябва да се избягват. Разбираемо, вниманието на света в последно време е съсредоточено преди всичко към последствията, които предизвиква епидемията на COVID-19. В края на годината обаче ние се обръщаме и към Близкия изток, защото там също се случиха знакови събития, взаимоотношения с Съединените щати и Европа, които вероятно ще предопределят и развитието на региона през следващата година. По темата сега ще разговаряме с Мохамед Халаф. Здравейте, Мохамед. Да погледнем първо към хората. Всички говорим за COVID. Знаем, че в много от страните от Близкия изток също са засегнати силно от COVID-епидемията. Това са страни, които са източник на бежанци, някои от тях с последствия от война. Как изглежда ситуацията? Наистина, проблема, който се блъска света през тази година и според мен това ще продължава и следващата година, това е COVID. Само с една разлика, че сега ще се намираме в ситуацията на предикатството на вакцинацията.
Между другото, днес започва вакцинацията в някои арабски държави. Катар, преди няколко дни Саудитска Арабия, Кувейт също обявява, че в петък ще започват вакцинацията. Но тук искам да кажа, че проблема с COVID-19 в арабския свят не се различава от това, което се случи в другите страни на света и в Европа. Имаме над 3 милиона заразени, имаме около 54 хиляди загинали в резултат на тази пандемия. Освен това, щетите, икономическите, социалните и да не говорим за психическите щети, които нанесе тази пандемия в целия арабски исламски свят. Има ли някакъв нюанс във възприемането на тази епидемия в Близкия изток, в ислямските държави, нюанси по отношение на вакцинацията? Не знаем много за това. Аз мисля, че има съществена разлика между това, което виждаме тук в България и в другите държави. Има по-голяма готовност в така различните социални групи в арабските държави, за да вакцинират, защото осъзнават, че ситуацията не подлежи на колебания, тъй като те са загубили много в различни аспекти и те бързат да свършат вакцинацията, за да се върнат към нормалния живот. Но тук проблемите, които са не са по... според мен има по други причини, по големи, представляват голяма заплаха на ситуацията в региона. Това е връщането на исламската държава, защото това се очертава вече, ние го виждаме в Сирия и в Ирак, в резултат на провала на управляващите там, в тези държави и в други държави, където има дейности на исламската държава, Ал-Каида и така нататък, в разрешаването на проблемите на обществата там, размера на корупцията в сред управляващите партии и други, в институциите, на доверие в институциите. В същото време ние обаче видяхме едно много положително нещо през тази година. Това е нещо, което не беше очаквано, може би, споразумените, които бяха подписани между Израел и няколко арабски държави. Това първоначално с арабската мирисва беше последвано от Бахрейн. Това всъщност, вероятно това е събитието, което се случи скоро, но пък вероятно ще даде много силен белег и върху следващата година и взаимоотношението между арабските държави и Израел. Какъв ефект очаквате да има с дългосрочен ефект? И ще продължи ли всъщност новия президент тази политика, новия президент на Америка? Ами, вижте сега, аз мисля, че един от най-важните проблеми, които ще се блъска този регион, каква политика ще провежда Байден. Тук има различни анализи, има различни гледни точки. Някои казват от анализаторите, това западни анализатори или американски, че той ще продължи политиката на Обама. Ако той ще продължи политиката на Обама, значи ще видим повече напрежение в региона, ще засили ролята на исламската държава и подобни организации, и това ще се ефектира между другото върху ситуацията в Европа. Ако всичко свързано с това каква ще бъде политиката на Байден спрямо Иран. Ще се върне ли в атомното споразумение безусловно или той ще иска това да бъде
запазено, като допълнение с това да има анекс, например, и Иран да придържа към това, което фактически Трамп го искаше, и това Иран да спира да се намесва в процесите, вътрешните процеси в арабските държави, създава различни въоръжени групи, шиитски, след това да спира програмата на палестичните ракети и срокът на да удължават срока на споразумението, което ще свърши след 5 години до още да продължи с още 10 години. Тук какво ще бъде отношението на Байден спрямо останките, които на арабската пролет? Защото се знае, че Обама той подкрепи исламизацията в региона. Дали това ще продължи в мандата на Байден, но ние виждаме някакви индикации, че има някакви личности, които свързани с мусулмански братия в Съединените щати и техните организации, които са подкрепени от Катар и Турция, вече са в екипите на президента Байден. Също така има хора, които свързани с Иран. Например, аз ще спомена председателя на Американско-Иранския съвет Трита. Мохамед, нека да задам един въпрос. Знам, че вашата информация е безкрайна, с която разполагате, но понеже споменахте арабската пролет, станаха точно 10 години от арабската пролет, което означава, че се смени едно цяло поколение. Смени ли се обаче нещо наистина в тези държави? Да кажем накратко, като последен въпрос, какво всъщност се случи, какво да гледаме напред? Една минута имаме. Еми, вижте, има контрреволюции. Управляващите в тези държави успяха да потушат тези въстания. Има провал. Някой казва, че няма провал. Аз мисля, че исламизацията, политическият ислам, вече не намери тази широка подкрепа сред населението, и това ще доведе до някакви нови процеси срещу влизането на такива партии, на политическият ислам, в управленията в арабските държави. Но така иначе ние ще бъдем свидетели за продължаването на конфликтите в Сирия, в Либия, в Афганистан, и няма да има развитие, защото тези въпроси, свързани с регионалното съперничество между различни сили в региона, в същото време конфронтацията между големите сили, като Съединените щати и Русия, влизането на Китай като фактор в тези процеси. Благодаря ви, Мохамед. Ние с ваша помощ ще следим тази тема и през следващата година. Това беше обобщаващият ни разговор за Близкият изток. На 29 и 30 декември ще видите обзорните анализи на нашето предаване за Съединените щати, Русия и Европа. На финала ще ви кажа довиждане с тази снимка на германския фотограф Тобайас Баумгартнер, която взе наградата на публиката в конкурса за списанието за океанска фотография сред много други наистина изключителни снимки от 2020 година. На неговата са запечатани два наскоро овдовели пингвина, които се утешават един друг, гледайки с часове светлините на Мелбърн. Фотографът е прекарал 3 дни сред птиците, за да улови този кадър, който развълнува наистина мнозина. Желая ви чудесно и пълно с много любов посрещане на Рождество Христово. Довиждане!